Това записвам ли вече, бе? Добре, и да видим какво е тук. Имаме климатик работещ. Имаме едно Arduino с кабелаци, които кабелаци по-точно са врата с датчик на хол. Там долу има още един датчик на хол и разни температури. И горе има трети датчик на хол. Тая черна плочка там, която се вижда. Какво става, ако отворим вратата? Сега ще отворя вратата. Получаваме веднага notification, че сме отворили вратата. И трябва да я затворим. Защото ако не я затворим, климатика ще се спре след малко. 30 секунди тайм-аут има да затвориш вратата. Секунди за 30 секунди. Оп, его. Тук долу има два светодиода, червен и зелен за дебъг. Червения означава отворена врата, а зеления работещ климатик. И сега ще затворим вратата да видим какво ще се получи. By the way, дистанционното тук на стената и не е мърдало. Така, затварям вратата, като там ще видим кога точно светва зеления светодиод и се пуска климатика. Оп! Това беше сигнал за работим. Тъй, колко друго имам тук? Тук има трета врата, която още не е вързана, но ще може и тя вързана някой ден. До датчиците. Край на записа. Ще да забравя. Сега нямаме студио. Добре. Че тази цялата работа има и веб интерфейс. Който... фокусира. Тук ще фокусираме. Това беше снимка. Тук показваме температурата вънка и вътре. Имаме статистика за предните дни, който после може да видим. Дали климатика работи в момента и стоят двете врати вътре и вънка. Имаме тук елементарен контрол за включване и изключване, разни режими, турбо, мурбо, озурбо и т.н. И тук имаме един лайвстрим, който се плейва от тази камерка. Значи в момента може да видим колко сме бързи на лайвстрима. И как се пиви оцето. Добре. Сега ще натиснем бутона Turn Off тук и да спрем климатика. Като, by the way, дистанционното е все още на стената. Имаме друга намеса. Даже докато го натискам, я да видим дали ще хвана импулсите на светодиода, без да му преча да стигне догоре. И натискам Turn Off. Оп, мигна. И на лайвстрима в момента се затваря. Той минава с няколко секунди закъснение. И това е. Миша completed. Айде.